отказвам да водя разговор, в който вътре в десницата спорим за това, кой е по-правия, кой е по-принципния, кой е непобедимия или не знам още какво. Ако строиш окопи и траншеи вътре между нас, всъщност ти носиш отговорността за това, че БСП се връща по термина промяна. Окопа, бодливата линия, урадейния залп трябва да бъде там, не между нас. Ако аз съм твоята голяма политическа цел да обясниш колко лошо постъпвам и така нататък, не ставаш за нищо. Не ставаш за представител на десницата, защото си довел БСП на власт. Смисъла на голямото политическо усилие е първо да можеш да отстоиш ориентацията на България като член на Европейския съюз и НАТО. Как ще стане това? Извън парламента или в опозиция? С цялата чистота на намеренията ти. Как ще стане това? Няма да стане. Но отново някой друг ще бъде виновен. След 7 годишна възраст човек трябва да каже: аз ще направя това и от това следва това и това следствие. А не да изглеждаш като току-що паднал от луната. Когато следствието от поведението ти са свързани с това, че БСП казва: ние сме промяната. Някой дава ли си сметка, че от изключително вълнуващия разговор кой лидер на десницата е по-прав, всъщност рискуваме кораба на България да бъде обърнат в посока, от която няма връщане. Да бъде буферна зона между Турската и Руската империя. Защото това е големия проблем. А не дали има 5 или 6 прокурора избрани от Народното събрание, за Бога. Някой дава ли си сметка, че БСП на власт означава, те го декларират, 500 милиона фонд за икономическите им кръгове. От моите данъци, от вашите данъци. Да, но пък защо да не сме съвсем принципни и само единствено ние да сме прави? Това е неразумно. Неразумно спрямо нас, неразумно спрямо децата ни. Защото ако по-голямата част от нашия живот е минал, техния предстои. И не можеш да ги обречеш на това. Да гарантираш собственото си его през предаване по същество на националния интерес на България.